Е, сега здравейте, зрители на Music Space TV. Много се радвам, че дядо Коледа може да ви пожелая весела и щастлива нова 2011 година. Здравейте, аз съм Тома, а вие гледате Music Space TV. Честита Коледа, България! Може би свободата е най-важното. Свобода на мислене и така. Здравейте, аз съм Милена, вие гледате Music Space TV. Ту-ру! Най-хубавото нещо е, ако можеш да си на нова година с хората, които обичаш. Според мен е задължителният елемент е до тебе да е най-близкият ти човек, когато най-много обичаш. Всеки ден, всеки час, някой сочи към нас.